Любопитно ли ви е какво се случва с стъклените опаковки, които събираме разделно с помощта на нашите машини за трошене на стъклени бутилки и буркани? Нека ви покажем как от отпадък стъклото се превръща в нова опаковка. Просто поставяте стъклената бутилка в отвора на машината и за секунди тя го натрошава на малки парченца. Разделно събраните стъклени опаковки се транспортират до сепарираща инсталация. Разделно събраните стъклени опаковки се транспортират до сепарираща инсталация. Сортирането на стъклото е съществено условие в процеса по рециклиране. Стъклото преминава през няколко етапа на сортиране. Първо, от събраното стъкло от опаковки ръчно се отстраняват поедри отпадъци, които не са стъклени. Така, първоначално почистеното стъкло се пренася в ротационен барабан с вода, където се отмиват етикетите и стъклото се натрошава допълнително, за да се улесни премахването на по-дребни елементи, които не са стъклени. Стъклото преминава за втори път през прецизно ръчно сортиране. На този етап се премахват останалите по-дребни боклуци и нестъклени примеси, например алуминиеви рингове около гърлото на бутилките, алуминиеви капачки и други. 2 броя мощни магнити премахват метални елементи от потока стъкло. На следващия етап стъклото преминава през сито. Тук то се разделя на фракции с различни размери. Това позволява още по-прецизно прочистване в следващата стъпка – оптичното сепариране. В този етап стъклото преминава 2 пъти през оптично сепариране и се разделя на бяло и цветно. Разделянето на бялото от цветното стъкло е важно, тъй като веднъж оцветено, стъклото не може да се превърне в прозрачно. Оптичните сепаратори работят с цифрови камери на принципа на пропускливост на светлината. Когато камерата не разпознае пропуснатата светлина от парченцата като такава от стъкло, някой от многото клапани за сгъстен въздух изстрелва струя, която премахва не стъклото от потока стъкло. Успоредно с това, с друга редица от клапани, бялото и цветното стъкло се насочват в различни ръкави. С двукратното минаване на стъклото през оптично сортиране се гарантира, че крайният продукт ще бъде чисто, разделено по цвят стъкло. Крайният продукт на процесите по сортиране на стъклените отпадъци от опаковки са трошки от бяло и цветно стъкло. За производството на нови стъклени опаковки се смесват няколко суровини – кварцов пясък, сода и вар. Съществена съставка в сместа е и предварително сортираното отпадъчно стъкло. Стъклените трошки се зареждат в смесителя. Получената смес се разтопява в пещи при температура над 800 градуса. Колкото по-голям е дялът на стъклените трошки в сместа, при толкова по-ниска температура може да се разтопи сместа, т.е. с по-малко разход на енергия и съответно процесът е по-щадящ за околната среда. Влагането на по-голям процент отпадъчно стъкло намалява нуждата от добив на първични суровини, които увреждат околната среда. За всеки използван тон стъклени трошки се спестяват 1,2 тона първични суровини. Поради тези причини е изключително важно да събираме разделно стъклените опаковки. В командния център се следят всички процеси по производството на стъклени опаковки. Рецептата на сместа, която се претопява, температурата на пещите и всички други операции. От тук може да се правят корекции в процеса, така че производството да бъде прецизно и оптимизирано. Разтопената в пещта смес се придвижва към формоващите машини. Те я дозират в предварително подготвени калъпи, в които се раздуват новите опаковки, различни видове и размери бутилки и буркани. На този етап новите опаковки са все още много горещи. Те следва да изстинат, за да може процесът да продължи. Опаковките се каляват за здравина и се напръскват с препарат, за да се гланцират. В завода се осъществява стриктен контрол на качеството на произведените опаковки.
Той се осъществява чрез ръчен и машинен мониторинг на продукцията, който следи за изкривявания, оцветявания и други дефекти. Накрая на целия процес, готовите опаковки се подреждат и пакетират, за да бъдат готови за транспортиране до клиентите.